Здравейте! Безкрайно съм щастлива, че тази вечер съм тук и то точно на сцената, от която съм започнала. И тъй като съм представител на две популярни групи, с които съм работила, Трамвай номер 5 и групата Кукери, много дълго време се чудих с какво да ви поздравя, тъй като и двете групи имат страшно много хитове, но в присъствието на големият композитор Морис Аладжем реших да ви поздравя с една от най-популярните му песни, изпълнена от групата Кукери. Отвори ми, сега ще я чуете в мое изпълнение. И така. Отвори ми, нося тишина, зная тайни, притчи за жените. Погледни ме, само в очите, за да видя малко светлина. Да ме прегърне синева и чрез съхранената надежда нека да остане без слова гонената от живота нежност. Нека в мълчание кипят жестове, пространства и неволи, начивели любов и пролет. Птиците мълчат през есента. Отвори ми, нося тишина, зная тайни, притчи за жените. Погледни ме, само в очите, за да видя малко светлина. Сега тук ще ми трябва и един кавалер. Аплодисменти за Морис Аладжем. Ще танцуваме, няма да пеем. Прегърне синева и чрез съхранената надежда нека да остане без слова гонената от живота нежност. Нека в мълчание кипят жестове, пространства и неволи, начивели любов и пролет. Птиците мълчат през есента. Отвори ми, нося тишина, зная тайни, притчи за жените. Погледни ме, само в очите, за да видя малко светлина. И още веднъж. Отвори ми, нося тишина, зная тайни, притчи за жените. Погледни ме, само в очите, за да видя Какво? малко светлина. Оле! Благодаря, аплодисментите са за Морис.